Архинова улучи верната посока. Тук, в Архинова, за пръв път виждам едно балансирано жури. Лично мое мнение, че относно смислеността, организацията и смисъла и ползата от този конкурс слагам шестица. Има доста по-смели, доста по-иновативни проекти. Архинова има доста по-сериозен отклон в полза на качеството на архитектурата по отношение на съвременния дизайн. Тази година нивото е много високо. Това са първите награди, които печелим. Много сме развълнувани. В България липсват много такива сцени за изява, като Архинова. Не очаквахме, камо ли два пъти да ни поканят на сцената за две награди. И е вълнуващо. Много е вълнуващо. Не сме очаквали да спечелим наградата. За всеки един проект е добавена стойност към проекта.